Здравейте, аз съм Пламена от Пламъчето и в това видео ще ви покажа как да редактирате снимки и графики в Canva. Както ви показах и в предните две видеа, когато си закупите шаблони, ще получите PDF файлове с линкове към Canva. Съответно, днес в това видео ще ви представя как да обработим една покана с снимка. Цъкаме на линка от PDF файла, Edit Template, редактирай шаблон и отваряме поканата, на която има възможност да се сложи снимка. Сега, на някои от шаблоните съм сложила Position Lock или така нареченото заключване на позиция. Но това значи, че снимката не може да мърда наляво и надясно, тя е точно центрирана за половината. Съответно, ако искате да промените това, цъкате на това, на тази иконка два пъти и вече е свободно за да я местите където искате. Как да си качим снимка в Canva? Отиваме в това меню Uploads, цъкаме на Upload Files и избираме съответната снимка. Ето сега ще качим една снимка на много хубаво момиченце. Цъкаме на снимката, избираме я от Uploads. Тя се появява тук на екранчето на поканата. Хващаме я с мишката и я придвижваме в прозорчето. Наместваме я. Съответно, ако сте на телефон или таблет, пак по същия начин. Хващате я и я премествате. И каква възможност ви дава Canva за обработка на снимки? Ето тук Edit Image или редактирай изображение. Можете да използвате доста от филтрите им. Ето, например, тази. Да промените интензитета съответно на филтъра. Аз този много го харесвам. Мисля, че и тук добре се получи. Съответно, какво друго може да правите? Тук вече са малко по-адванс, така да се каже. Може да триете различни части, които не харесвате от снимката. Изобщо Canva дава много възможности за редактиране на снимките. Може да ги ето така, едната страна или другата, да ги завъртате. Съответно да ги анимирате и както казах обаче в предното видео, когато сложим анимация в Canva, когато отидем на изтегли, вече ще трябва да изтеглите на MP4 видео, защото това се явява вече видео. Съответно, какво може да редактирате по графиките? По принцип, в моите шаблони гледам всичко да е заключено, тъй като много лесно може да се разместят нещата, но вие преспокойно може да си ги отключите и нещо, ако не ви хареса, може да го местите. Например, на това слънчице така. И общо взето всичко може да си редактирате, каквото на вас ви харесва. Това са хубави дигиталните шаблони, защото имаш абсолютната свобода да правиш с тях каквото искаш. В следващото видео ще ви покажа как да смените и фона на една покана. Гледайте!